Дами и господа, тази продукција е направена од диџеј Адмирала за Стамен Патрона, од град Свиштов и Барово в Германија, и за неговите 3 дъщери. Алина е срцето на татко Сияна, е слабоста на татко Стамен, а Елена е въздуха на татко. Айде, брат ми Стамен, имаш най-красивите дъщери, те са твоето богатство. Най-красивите в град Свиштов, принцесите, манекенките на татко Стамен е най-щастливият баща на Свиштов и целия свят, защото има 3 прекрасни дъщери, които са дар от Бога. На Стамен Патрона вали гърми, а неговите красиви дъщери са до него, защото когато се съберат няма скука. Айде, бате Стамене, ти си патрона в Германия и на Свиштов, Алина. Казва татко, обичам Сияна, казва татко, ти си ми радостта, няма втори като теб, а Елена. Казва татко, ти си ми радостта, упората в живота. Айде, брат ми Стамене. Най-щастливият татко Стамен и дъщерите му Сияна, Елена и Алина. Стамен казва, обичам ви винаги, ще сте в сърцето ми, принцеси мой. Стамен, имаш голям дар от Бога, живи и здрави да са ти дъщерите.